Добре, да видим сега колко да видим силиконите. Кажи две думи за силиконите, защото аз с силикони имам много малко риби, почти не ги ползвам. Това са моите силикони за пастърва. Повечето са производство на колегата Петър Лаков. Другите има, примерно имам този румънски на фирмата Prime, нали сега без да споменаваме фирми вече. А, може да, споменаваме фирми, нали, може сме, нали сме клакьори. Клакьори. Фирми и имена може да споменавам. Който не му знаше да не гледа. Тези бублечки не помна точно от коя държава са, пак са ръчна изработка, Elbait се казват. Интересното при силиконите е, че... Как ги водиш? Ами, сега аз не съм най-добрия с силикони, но пускат се по течението, с леки придръпвания и просто по едно време линията спира и засичаш. Ясно. Интересното е, че тичиш специално... Тичиш си нещо подобно като за костур, проводката... Не, просто цък-цък-цък лекичко задържаш, изтичаш. Тебе според мен Пепи ти е казал да не издаваш тайната за състезание. А, има други неща, които да се виждат тук, ама няма да обясна точно какво представляват. Добре. На състезания се ползват много успешно, тъй като състезанията са разделени на 4 манша по 40 минути и съответно може да си представите как в четвъртия манш всяка една риба ще бъде хваната поне по два пъти. Да, верно. Да, Пепи даже Пепи си пуска, пускайки рибата, тя става в краката му, пускай силикона до устата и я фаща втори път. Да, найс. Но просто... Знаеш какво видях един клип с един, мисля, че беше, да, с един руснак. Хваща една балканка, взима я, отхапва и малката месеста перка, я отхапва с зъби и след това я връща във водата. Предполагам, че да си да я познае. Да си я познае. На нея състезание, да. Ще го тестваме. Ако има наръпвани балканки, без опашки, без зъби. Значи Мишо е бил виновен. Мишо видрата. Силиконите просто са имитация на червей земен, на бубулечка, на камула. Това е един по-специфичен вид. Това е нимфа, на която американките налитат доста стръвно. Силиконите се монтират на мухарска кука, размера е в зависимост от размера на силикона, и волфрамово утежнение, което е, което в размери е супер малко, като например ето това. Ето това утежнение, златното, е 3,8 мм волфрам, което отговаря на 0,4 грама, на 0,4 грама, да, в грам. Това да също е 3,8 мм. Това ти е хапано тука. Да, то си личи кое фащало, ето мога да забележиш. Да, кои цветове ти работят, значи, най-добре? Значи, най-добре при мен работи бялата камула, както може и да се усети всеки. Най-натурален цвят за балканките я харесват. И американките? И американките я харесват. Друг работещ цвят при мен е розовото за балканки и американки. И зеленото. Общо взето най-много обичам да лъвам с белите. С белите, да, понеже най-много се доближават до натуралния цвят, но тази година ще започна да лъвам повечко с зелено. За първи път ги хващам си. Това на Лаков ли е силикон? Да. Доста меки. Интересен силикон. Утра меки, чак леко лепка, доста добре сравнение, примерно с това е фишап, нали? Не, това тук е Crazy Fish, това да тук. Пак се ръчна изработка, това го пипни, това е направим на едно момче от Румъния, но няма нищо общо с това на Лаков. Просто да си взех, за да имам няколко пакета. Да, на Лаков наистина доста интересен силикон. Утра меки. Ето можеш... Утра меки, сравнение с... Ето виж земен червей, човек. С едно да гледаш земен червей. Да, доста добър силикон. И... Общо взето абсолютно всичко фащат. Да. И костури се лъват на тях, мирни риби се фащат на тях. Да, за костурите знае. Еми, добре, казахме няколко думи за силиконите. Общо взето е това воблери, блесни и силикони. И силикони, да. Ме, това общо е... взето всичките примамки. Да, трябва да имаш от всичко, защото не знаеш кога в какво настроение ще. Ай, Мишо, сега тебе път да видим какво криеш по кутиите. Почвам с малките кутии. Дай да видим сега какво имам тук. Имам си една кутия с... Ето, тук може да видите. С всякакви пойнтерчета, хъмбеци, ванкокрафт, тъка-тъка. И това са ми дребните воблерчета, част от тях. Ето виж колко. Предимно пойнтерчета. Това мисля, че е някакво смитче. Доста добре изглежда. Виж го. Ванкокрафт. Този,
този не го мятам. Държа си го само за красота. Оп! Държа си го само за красота, много ме кеф и той Ваня вика за какво го държиш като заложник, но просто го държа за да ми прави кеф в кутията. Тествал съм го 2-3 пъти, играе добре, но предпочитам да си го гледам за красота, да ми доставя удоволствие. Все пак, да, риба може да хванете и на китайски воблер от долар. Не е задължително воблерите да са скъпи, но пък кефа от като готина примамка, като отвориш кутията, радва окото, да. Точно така. Хъмбеци и пойнтерчета предпочитаме, тези ги ползвам за спокойна вода, доста ми работят, затова съм взел повечето с това, гледай в камерата. Имам хъмбеци и пойнтерчетата, с тях работя в по-спокойна вода, с хъмбеците в по-силно течение, взел съм всякакви цветове, от всяката цветова. Аз имам чувство, че ти имаш абсолютно всичките цветове. Нямам абсолютно всичките цветове. Почти всичките цветове, защото сега имаше къстен цветове. Това са древните примамки. Сега ще покажа още една кутия с древни примамки, тук да видим какво има. Според моите представи почти нищо не е древно. Според на колко представите нищо не е древно, обаче. Тук имам доста успешно лова и със това пак ръчна изработка на Христо Златев. Т.е. всеки си има предпочитания за ръчно изработени майстори. Аз съм доволен от сега от всичките воблери ръчна изработка, които съм взел. От всичките съм останал доволен, на всичките имам доста хубави риби. Ето виж го хъзалото, виждал ли си? Да. Гледам и ти имаш тайни фрай в кутийката. Да, и аз имам тайни фрай. Моя тайни фрай е циклопс. Какво ще рече това? С едно око. Така, ето колко сега ще ти покажа нещо, дето не си виждал. Това е някакъв мегабас, хамелеон. Плаваш, затова съм сложил по-големи куки да изплава. Това ми се струва рядък цвят. Това го фърлям смело. Рядък е, ама сигурно е рядък. Другото блесни, ползва малко по-големи колко. Мен стройка, та сигурно ги ползва за штука, сигурно. Друга успешна блесна, която мога да покажа, ето това, на Пезони Мишел Рапитката. Супер блесничка, с отежнение, с червено топче. Да, кука е изкривена, не е отрива от закачка. Общо взето това е, да, хубави клатушки на GT Bill. 5 грамовата, те нещо изчезнаха, ловят доста добре. 7 грамовата също, говоря нали за малко по-едри риби. Другото, което е на Silver Brim, ето на тази. На колко сигурно му изглежда голяма за пастър. Това за мен е щукарска примамка. Да, за него е щукарска, но имам балканка на тази. Имам, мисля, че кило и 200 или нещо такова. Ми удари на този цвят сьомга. Така. Добре, до тук бяхме с малките кутии. Сега да видим какво има в големи. Това е интересно.